Добър вечер на сите! Вие сте со најновата 118 епизода на македонско-бугарската селенка Коридор број 8. Денес е 2 април 2023 година, недела. Јас не сум Тане, туку вашиот гостин Пламен Николов. Денеска во Бугарија се одржуваат парламентарни избори, пак изборуваме за нив и некои други смешни и сериозни работи. Гоше, може да ја тргнеш сликата. Леле, как добре го каза! Изненадаме. Та, то исках да кажа, че много отдавна тръгна антиевропейската пропаганда, която беше руска. Много отдалече, с много фини финти, така да кажа. Трикове по-македонски. А финти какво е? Сръбско ли? Сръбско. Мислам, добре, да е. Добре. Така е по-лесно и за мен. Така че с много и такива хитри, фини трикове започна тази проруска кампания. Нейната цел не беше отначало да говори колко е добра Русия, а да събаря доверието в Европа. После вече започнаха да вкарват някакви, хайде да кажем, идеологически противостояния. Европейските ценности са лоши, или не са лоши, това е грешка, но черно-бяло беше. Европейските ценности са изродени, извратени и така нататък. Руските ценности, или да кажем православните, макар че за мен Русия не е пример за православието, най-добър. Но беше създадено такова черно-бяло мислене, за да се стигне до сегашната картина. Виде също и при нас. Нали, просто се почна от много далече. Това не е било случайно. Просто се връщам назад. Аз питам ги, кои сте европейски ценности? Окей, разбирам, че ето ние сме, да кажем, не знам, аз съм десен или имам си свое идеологическо убеждение, обаче за това си има евроизбори. Така. Те наричат европейска ценност. Значи, много неща са европейските ценности. Свободата на словото, на говорът. Свободата на сдружаване. Да имаш партия, да участваш на избори, да можеш да мислиш. Защитата на различното мислене е също европейска ценност. Тоест, това е ценност на демокрацията. И свободата на икономическа инициатива, разделянето на политиката от икономиката, доколкото това е възможно, да няма политически патронаж върху икономическите процеси, както го има в много, да кажем, фасадни демокрации, фалшиви демокрации, или както го има в Китай, там има капитализъм, но кой може да стане голям капиталист? Само този, който има подкрепата и поддръжката на китайската комунистическа партия. Значи това да бъде разделено, да има секуларност, религиозният живот, духовният живот е моя работа, твоя работа, но приватна работа, а в явния живот няма значение дали си християнин или си неверник, атеист, или си мюсюлманин. Или ако си християнин, дали си православен или католик, или протестант. Ако си мюсюлманин, дали си шиит, или си сунит, или си юдей, или си бахай, или си кришна, или нещо друго. Европейската ценност казва, имаме всичките еднакви равни граждански права. Не е нещо не е нещо много ново. Това е нашата класическа, това е класически европейски либерализъм от 19 век. В този смисъл. Васил Левски е абсолютно класически европейски либерал в духа на най-доброто на своето време. Той това е писал, в която се освободи България, всички ще бъдат равни под един закон. И българинът, и турчинът, и евреинът. Няма значение каква е народността, няма значение каква е религията. Това са азбучни правила, които Европа е продължила и до ден днешен. Това, което е основното, е сега, Пламене, искаш да кажеш нещо, е сега ще го... Ще те допълня просто. Това е Василия, като се освободим, ти каква работа ще вземеш? Сигурно някоя висока длъжност. Я цар, я везир. А, че толкова е до цар, ние сега си имаме султан. България ще бъде република. И на нея демокрация. Ще бъде чиста и свята република. Точно така. Точно така е било. И единственото, към което се опитват всъщност русофилите да сведат европейските ценности, единственото, но те опитват от частното да направят общо.
от приватното, от едното нещо, само да направят голям заключок. Не знам как да се изразя по-ясно, да бъда разбран от македонските гледачи. Та това едно нещо е LGBT идентитет. Или правата на LGBTQ и така нататък заедницата. И работите, които са свързани около това. Може ли да има различни джендър идентичности, трансджендър и прочее. Сега това наистина е дискутабилен момент. Аз съм малко по-консервативен и мисля, че трябва да има някакви граници и рамки. Но това смятам, че все пак е разговор за нормална политическа дискусия и не е европейски, как да кажа, европейска ценност за всички европейци. Не. Но русофилията се опитва да го сведе до това. До това. LGBT, като се каже европейски ценности, нещо извратено. Мека китка и така нататък. Което е голяма грешка, не е това. За това си има Европарламент, нели? Има си избори. Ако си срещу тази идеология, ще се гласуваш за европейските консервативци, реформатори, да, за Европейска народна партия. Да. И там все пак е демокрация. Това е европейска ценност, демокрацията, а не... Това може и да не си част в Европейския съюз, ето при нас и пак има някои такви дискусии сега стартират. Е това, което казва и Климент. Сега повтарят само джендъри, каквото и да значи. И до там се сведе всичко. Нали, въведоха такива термини като Еврогейски съюз. А то е Европейски съюз. Нали. Това е игра на думи, не знам дали се разбира в Македония. Европейски, еврогейски. Защото на Македония европски, може би не става ясно, но европейски, еврогейски. Т.е. свързано с някакъв вид сексуална ориентация. Говорих си с, нали, понеже поддържам връзка с украинци, с украински колеги и с студенти говорих миналата година и им казах, разказах им точно за... Търсихме прилики и разлики в руската пропаганда в Украина и в България през годините, преди окупацията на Крим. И се оказа, че и там е имало такъв термин, такъв израз, въведен от проруските, то после се разбира, че са проруски медиуми, политици, обществени деятели, Еврогейски съюз. И там го имало същото. Значи всичко се свежда до едно джендъри или гейове, или ще ни вземат децата и ще ги направят гейове, или нещо подобно. Всичко стига само до това. Така че, да, другото нещо, което имаше голям, както казваме в България, хвана дикиш, то беше, че непременно ще ни се затрие идентичността, като сме в Европа. Мисля, че е много подобно на македонската по-актуална социална ситуация. Че ще си загубим, имаше такъв дебат, какво ще стане с кирилицата, като влезем в Европейския съюз. Бето на кирилицата стана третата азбука на Европейския съюз. Значи, не изчезна. В интерес истината, някои се опитаха да ни набутат и латиницата по едно време, ако си спомняш. Не, то беше някакво мнение, казано от някого. Ама ние не сме длъжни да... Нали, сега това е демокрацията, казваш да или не. Да. Нали, стига се до дебата, да. Дори в парламента по едно време се стигна до дебата. Но... имаше някакъв Богу... предложен. Но обществото не го искаше това. И ето, стана работата. Нали? В смисъл, ние си я запазахме латиницата, а кирилицата не сме въвели латиницата. Даже това говорих, когато почна шльокавицата да става модерно. Да. Нали, самото общество имаше защитна реакция. Значи аз не помня кой се опитал за латиницата, но си спомням, че имаше едно обществено лице, което това го повдигна като въпрос, че може би е добре, като станем членове на Европейския съюз, да сменим кирилицата. Не помня кой беше. Идеята не беше да се сменя кирилицата, идеята беше да се въведе успоредно с кирилицата, да се въведе успоредно и латиница, по подобие на това, което правят сърбите. Те също имат подобна практика, те си пишат еднакво и на латиница, и на кирилица, смисъл допустимо и прието за нормално. За наша радост, нищо не ни попречи да си запазим
тези белези и знаци на идентичността. И шкембе чорбата, и кирилицата, всичко си е на мястото. Но имаше такива, да го кажем, мисля, това са нормални, как да кажа, грешки на растежа. Да се питаш за нещо. Или да поставиш под въпрос нещо. Но то беше полезно, защото това преутвърди тези наши важни неща. Кирилицата. Много работи бяха всъщност защитени. Или това да еврото да се нарича евро, а не евро. Защо всичко, което казваш, е също и в Македония, същата риторика. Просто е въпрос на нормален обществен дебат да се внимава някой да не злоупотреби политически и да знаем, че зад много такива чудни идеи може да има много по-голяма и по-дълбока цел. Някой се опитва да обработва, да програмира мисленето на обществото. Трябва да сме внимателни. В Македония ни работи вървят, в Украина други работи са вървели преди войната. В Македония ще са, в Черна гора ще са други. Всяко общество си има своите особености, посебни характеристики и надворешната пропаганда ще ги използва.